Маги. Яна. Лора. Аз имам карта. Аз нямам карта. Аз също имам карта. И за какво ползваш принципно най-често? Използваме най-вече за таксита, тъй като много от тях вече имат шанс да плащаш с безконтактна карта Това в го тях. разбрах миналата седмица. Доста Беше удобно. доста удобно. Да. И общо взето цялото ми лятно преживяване на морето, което прекарах с една карта. От начало, че ставаш доста по-самостоятелен. Няма нужда за всяко нещо, може ли 20 лева, може ли 10. Ти просто знаеш, че имаш дадена сума пари, с които разполагаш по начина, по който за теб е най-удобен. И аз си ги разпределям, което ме подготвя за живота, в който ще съм сама и трябва сама да се оправям с сметки и разходи. Когато бързам и трябва да си платя сметката и да не трябва да търся банкомат, неща на посттерминали, доста удобно. Да. Карта ми не може да остане само с 0 лева, тъй като не мога да изтеглиш под 10 лева и това винаги е доста неприятна ситуация. Оставало е с 3. Мисля, че е достатъчно близо. Да. Сама трябва да организирам парите, с които разполагам. Най-често искам да имам карта, когато вече е към края на седмицата и съм останала без пари. А има всякакви предложения за младежки карти, така че е доста добро. И е много Решение, удобно. да. Обещаваме ти, много е удобно. Добре. Като цяло вече, както разбираш, навсякъде можеш да плащаш с карта. На 18 години е доста олдскул да нямаш. Да. Добре. Шегувам се.